Уважаеми сънародници, българският народ бе лишен от правото на законен референдум. Вследствие на случилия се след това справедлив протест, вече имаме и първите политически затворници. Съблественото, да. И той е съблече, само че той е шпион. Той не искаше да подписва декларация. Така. Вече 18 дни в България са държани политически затворници. Млади хора, студенти без криминални досиета, без присъда. В момента виждате, уж рутинна проверка се извършва. Реално всички автобуси, с които са пътували граждани, които са включили в протеста, организиран от Възраждане днес пред БНБ в София, са спряни за такава уж рутинна проверка. Защо? Защото те подкрепиха справедливия протест на Възраждане за защита на българския лев. С Възраждане в Европейския парламент европейската общественост разбира за действията на престъпния режим в България. Bulgaria is under attack. The EU leadership wants to take away our sovereignty. They want to impose the euro forcibly in Bulgaria. We, Bulgarians, hold a request for referendum signed by more than 600,000 people. We don't want the euro. We want to keep the Bulgarian lев, our currency. Правото на протест е свещено в една демократична държава. Когато управляващите не желаят да се вслушат в мнението на хората, когато пренебрегват тяхното желание да бъде направен референдум, за да кажат своето мнение, тогава е съвсем нормално да се разгневиш и да протестираш. Групата на Възраждане в Европейският парламент работи неуморно срещу тази неправда. Имаме пълната подкрепа на Европа на суверенните нации, намираме подкрепа и от други депутати, от други политически сили. Dear friends in Bulgaria, we fight for your right to having a referendum for entering the Eurozone, and of course we support our friends of Vashdane with their demonstrations. It's a scandal what is happening in Bulgaria, and we will fight for you and we will support you.